Здравейте! Искам да ви поговоря за зависимостите в съвременното общество. По-малко на брой са зависимостите от забранените вещества, отколкото тези, които са така наречените разрешени. Това са цигарите, алкохола и психотропните вещества. Много е стряскаща статистиката, че 1/3 от зелените рецепти са психотропни вещества, защото са много евтини медикаменти, които се предлагат в аптечната мрежа. И когато човек има напрежение и стрес, е много лесно да се снабди с такава рецепта и да се взимат така наречените розови хапченца. Но това е една зависимост, която тенденцията е, че много се приема от младите хора до 35-40 годишна възраст. Мъжете са неуверени, не могат да поемат отговорност, чувстват се потиснати. Младите жени са обезверени, те работят много под стрес, опитват се да се изравнят и да се конкурират наравно с мъжете по професионален път. Така се стига до един некачествен живот. При жените, още от самото зачеване, в ембриона се залагат определен брой яйцеклетки, които момиченцата оттам нататък ги имат за цял живот. Докато при мъжете половата зрялост и брой сперматозоиди настъпва при половата зрялост в тинейджърска възраст. Какво е важно да имаме един качествен живот? Възпитанието и менталното развитие на ембриона започва още от момента на зачатието. Много е важно майката при какви условия живее, с каква храна се храни, какви мисли има, какви емоции, какви са взаимоотношенията и с околните, какъв е нейният начин на живот. Какво е важно за една бременност? Бременната да приема достатъчно хранителни добавки, с които да поддържа един нормален баланс за едно физическо здраве, така че бременността да не източва от нея нейният енергиен баланс на вещества, които са необходими за протичането на една нормална бременност. При мъжете какво е важно? Да поддържат една качествена полова зрялост. На Aquasource продукта Q10 съдържа и хром, който е необходим за един качествен материал на сперматозоидите, така че мъжете да, когато решат да бъдат родители, да нямат някакви проблеми. Много е важно да приемаме хранителни добавки, които да храниме тялото си на клетъчно ниво, така че да нямаме глад за хранителни вещества и недостиг на витамини и минерали. Водораслите АФА предлагат един комплекс от достатъчни минерали и витамини, така че ежедневната им употреба е един добър вариант за профилактика на нашето ежедневно здраве. И така, предпазвайте се и водете един здравословен начин на живот с изключени зависимости към това, което е така наречените разрешени.